Не го мислим да бъде той час. 3? Не знам, и аз вече се обърках. Ако не сте я гледали, слушайте в YouTube. Жива за малко, не го виждате. Зелено. Дай ми бягам през летиога и сякаш... Между другото, много добре се вижда от тук, както съм го подпрял. Браво! Браво! Това пак е лигавичкият ми глас. Добре, следващата е как ми споделя. Понеже тя е следващата. Че ни гледат, питат всеки ден. Не заслужавам да узная къде за теб и не. Не спри да молиш, да съм твоя чара е в това, че нашето е странно не съвпада в графа. И те я хваща за ръката на публични места и се крие в колата, но кога ще е така. Нощи снимаха ли тайно, нали ще го качат, знам, че искаш да им кажеш. Аз се пирам всеки пъти и питате. Момент, че имаше тропания. Пока сме си добри, рискувам да загубя това, което знаете. Съсипа